Спортният арбитражен съд в Лозано величи наказанието на италянската тенисистка Сара Ерани от 2 на 10 месеца заради допинг. Тя ще трябва да заплати глава от 4000 швейцарски франка. Вице-шампионката от Руан Рос през 2012 и бивша номер 5 в света Ерани даде положителна проба за летрозол. Препарат, който се използва при лечение на рак на гърдата, по време на извън тест на 16 февруари миналата година. Отказ приеха обяснението, че субстанцията поета случайно от тенисистката по време на семейна сбирка при майки, която използва лекарството след розол. Но арбитражът реши, че Рани все пак носи вина за положителния тест, тъй като не е била достатъчно внимателна в ситуацията, заради което увеличи наказанието й. Италянката, която има пет тетли от големия шлем на двойки, взема 72-о място в световната ранклиста на сингъл в момента. Рани изтърпя първите два месеца от наказанието през септември-октомври миналата година. А останалите 8 месеца започва да текат от 8 юни и тя ще може да игра отново на 8 февруари 2019 година.